бе? Да, ето това нещо. Точно като реклама на Какво се чува? Жиците почнаха да се чува. Жижиците. Така кавата трябва да точно като прикола. Значи, Абе, с тези ще полете. Оги, Ей, да не си посмял на Вецара да й пуснеш това видео преди 15. На 15 мога да й пускаш колкото си искаш. И след това цял живот може да изнудиш. Там, освен динозаврите, да се прожектира на стената срещу бюрото и видеото. Как слиза от фанс. Ние след тия динозаври мисля, че нищо не мога да оплаши. Аз до сега съм се побъркал. кое? Не мога, такива неща да правя. Ето там, що не трудни. Шофьора се ушна за кара. Къде бе? На рекичката, виж колкото надера има. Ми то вътре е. По пътеките си тук. Верно бе. 8 часа. 18, 80. 8 с нашата скорост е... 8 часа ще е четвърт километър. Ако си някакъв хайкър, да, ако се гледаш просто... Значи тук може да спре в случай на голям валеж или Абе, не ги чете тия работи, бе. Може. или спиране на тока. Ама Да. те държат те кабел. Часа с късата Те два от тях са за парлама, бе. Всичко на един кабел. Двата са за успокоение. Абе, Блеки, ти ли каза, че италианци са правили? Не, Казах, австриец е бил главният архитект. австрийска компания. Компанията, която прави самия машинарията, Ага. но изграждането е италианската компания. Изграждането е и тия Ужас. постаментите, това, а иначе машината. Добре, че не са викнали българи. Аз не се качвам на това. Ще си ходя. Бяха викнали българи, той нямаше да се Сега качи. трябва половината желязо. Не. Той ще се Кабеле. качи само първия път. Верно, щяха се на един кабел. Половин. Абе, пак се пътуват горе, че Ма да слушат. Ама са празни. Не бе, те между другото има някакъв баланс. Те са трябва да вървят. Те са азиатци и са много шумни, много шумни. А те се надвикват, защото са много. И както сега ние сме Просто много. ние такова в началото и те вече... Те няма. Даже вече изкрачат се. гледай, бе. Ето е пътечката Да, вляво. горичка. Па ние се забрахме в войната. С двата крака. Да, обаче, Виж ме ни ръчи. Я виж пътечката вляво, ето долу. ето е път. Беше ръка си го обръкнал. Ето е пътечка, лекав. Та пушечка няма минаване, бе, Ей, приятелю. Много кошмар. Наистина. Аз искам тия жълтите цветчета да ги послушам. Добре. Те са жълти, защото всички са написани. Ой, може да си вземе една по-ниска коза да я носи раниците. Оставаме долу си. Трябва да се занимава. Мой. Това е само за фурите. Не го ползва просто. Сравнително много за 2 години. Баща нищо не е, он е. Ама той, аз му го съсипах миналата година. Не. Не остана вече, защото щяхме да пием и Да, кафе. щяхме да... Нали, бяхме тръгнали да Да. пием кафе. Като не ще да ударя камбана. Как ще ще удари камбана? Голямата. Вървим и си говорим къде да отидем. Пред нас една европейка, страхотна. И двамата е гледала. Където ни говори за нея. И се спря на толкова камбана. Те се щяха наистина да се тресне много хубаво. Тук е яко за ски. И това е заборено вече. Значи там азиатки, американки, какво ли не покрай него, няма европейки. В Щатите има ли европейки? Няма. Това са щати. Има само един. Те са щати. Ходи в Парагвай и там южноамериканки.
ситуация. Годни? Зара нямаше предвид Айде, веднага да си свършим изпале работното сахар. време. Свършим работното време, спираме. Ей, спря тока. Стига. Колко по-мръсен, толкова си по-добре. Ето това жужене означава изгубихме мощност тяга и сега ще висим тук. Не, сега ще висил. Сега трябва да слезем до бутане. Не бе, свърши работното време. Ще утре, нали? Ще го помай да си утре. Да почне ограничения на еди колко си. Ей. Мисля, че